И Бог да си, се някой ще намери да ти изолираха тук. Ще мисля да тътре някой. Трифоне! Ти ли си, бе? Ти ли си свиреца? Да не те на ти рано си задържа жена ти или тренира за Music Idol, а? О, добра стига, Дионисе. Ама като те гледам, прекалил си с нощи. Нещо махмурлия ми изглеждаш. Па нали знаеш, че при нас се прави всеки ден? Знае. Ти къде си тръгнал с тази кожица посред зима, бе? На лозето отивам, на лозето. На лозето ли? Да, на лозето. Ко? Не. Добра реколта трябва да наберем. Ко не? Нали ще чакаме много грозде да наберем. От него арно вино да направим. Ти да не мислиш, че така лесно става, Дионисе. Пляска с ръце, пиеш вино. Чакай, бре, Трифоне, ми то при мен тъй става. И атакет има. Готова работа. Менте е твоето вино, менте. От него хем глава боли, хем вкусът му хич го няма. Ти какво искаш да кажеш, че твоето вино е по-добро от твоето ли? Че аз бог на виното ли съм? Или съм лукова глава? Не знам в какво да вярвам вече, но едно ще ти река. Твоето вино не струва, ако ще и 100 самовили да му баят. Ай да си кажем, правдата ти халка верси нямаш от лозарство. Ти бе, сине майчи, като си толкова начетен, искаш с тебе обвод да сторим. След една година, ете тук на Медана, вината да си премерим, майстор винар да обявим. Ако моето вино е по-добро от твоето, твоите лозя до корен ще изкореня, автоморка ще си направя. А тебе няма да ти дам и вино, ако си като си жив. Ако пък, не дай си Боже, твоето вино е по-добро от моето, аз ще се откажа. И ще оставя хората тебе да почитат. Приемаш ли? Приемам. Дай да бъде. Хуморих съм, а поне орязах лозето. Добре си го орязал, но сега е ред, аз го съм нарежа. Да не е страх, че си избяга, я го зарежи и ела да пием по-но вино. Друг път. Друг път. Ти се нямаш време. Друг път. Добре, друг път да бъде. Жаден съм, ама ме е страх. От мене ли? Не, от мене ме е страх, че като пина, знам ли де ще се озовем. Айде пини. Седем
чиник. Всичко ми е като в мъгла. Така значи, Дионисе, мръсни номера ще си въртим. Па можем, въртим си. Какво да правя, че ти е мек ангел? Така е, ама и ти ще си платиш за дяволъка. Нали ще си плата или няма, това е друг въпрос. Но я виж ти, бе, Трифоне, слънцето ти колко е напекло, слънцето за тия 7 дена, дето спа. То на гроздето сега само слънце му трябва. Ама, какво ли разбира луковата ти глава? Ето го моето вино, а твоето къде е? Его и моето вино. Ига, те имам толкова. Опийте го, че това ще ти е за последно. Утре аз ще спечеля Бога. Ще видим тази работа, ще видим, има време. Ти с мен ще се мериш. Добре. Ай сега да видим Трифон какво е направил. Какво е това вино, бе, Трифон? Сякаш 10 години свалих на гърба си. Никакъв Red Bull. Това вино дава крила. Моето опити, моето. Мани го на Трифона. Добре. Каква е това цветена вода, да си ми е дал, бе? Как? Чакай да пия. Кой? Кой де? Защо бе? И се, явно магията ти е като китайска стока и един ден не издържа. Това е истината, добри хора. С любов и грижа всичко се постига. Зато и аз казвам, този ден, 1 февруари, на Трифон да го кръстим. Трифон Зарезан да го наречем. Да ни е руйно виното и богата реколтата. На здраве! На здраве, Ева, от Трифона!